Благодаря, госпожо Председател. Колеги, съвсем кратка репликата, тъй като съм съгласен с повечето от нещата, които каза господин Зарков, почти с всички. Само с едно. Господин Зарков, независим ли е КЕВР след процедурата, която проведахте? Защото първата стъпка за промяна в регулатор на новото мнозинство е КЕВР, на първия регулатор. Ако първата е успешна, окей, мълчим. Ако сега ми кажете, че е независим, пак трябва да мълчим. Въпросът ми, за съжаление, е риторичен, но ви го задавам.